Здравейте, намираме се пред една от базите на Лоби България в София. Днес ще си говорим за един специален автомобил BMW P35, специално за BMW-стите. Хайде, запознайте се с белия левет, BMW. Някои казват бърка маслото и водата. Не. Бързо мазно вози, това е. Тук разполагаме с 3 литров шестак, 300 коня, 400 нютона, 0 до 100 5,7. Twin Turbo. Уникално. Сега ще видим звукът. Пали ли? Пали! Насладете се на този звук, това е просто уникално. Дай. Това BMW P35 е част от пета серия на BMW през 2014 година, F10 е код, която е добре позната със своята комбинация от динамика, комфорт и иновативни технологии. Този модел предлага перфектен баланс между спортно усещане и практичност, подходящ както за ежедневно шофиране, така и за дълги пътувания. Конкретната монстра разполага с X-Drive 4x4 за движване на 4-те колела. Тук разполагаме с 3 литра прав шестак, Twin Turbo, 306 коня, 400 нютона, много здрав двигател, един от най-здравите двигатели за BMW, бърз и икономичен. Перфектно. BMW 5 серия разполага с просторен интериор и регулируеми спортни седалки. Информационно-развлекателна система iDrive с дисплей, навигация Bluetooth и Head-Up, в зависимост от оборудването. Двузонов климатик. Безопасността е на много високо ниво. Има система DSC, ABS, антиблокировъчна система и асистент за наклони и предупреждение за сблъсък. Модела също разполага и с паркинг асистент, камера за задно виждане и адаптивен круз контрол. Като нова колата в България 2014 година е струва между 100 и 120 хиляди евро, зависимост от оборудването. Днес се намират екземпляри между 20 и 50 хиляди лева тук в Лоби България, Лоби Motors България. Ви предлагаме този модел за 21 хиляди лева в чудесно техническо състояние. Финално, но не на последно място, въпреки че е спортен, става за семейства, с деца и за дълги пътувания. Разполага с 400 литра обем на багажника, като паднат седалките 1600. Обявата е качена в мобиле, линк долу в описанието. Последите Лоби България в Instagram, TikTok и YouTube. Лоби Моторс, бе.